Здравейте, пичове! Отново сме тук, в нашата хубава поредица. Да. Така. За последно спряхме тука. Трябва да си печем мисо. Аз вече ядох такова. Не е хубаво. Изчакайте само. Далия клип много се чуваше. Така. Така би трябвало да е по-добре. Да, но не. Така. Нямаме вълна. Че да го убия. Най-добрия. Ео крипе. Не. О, добре. Фак. Ако мръже сам на вода. Добре. Сега. Hello, free bроня. Вещица. Факаю. Къде? Изчакайте. За секунда. Добре, имахме технически проблеми. Не. Фак. Не. Мъни са. Добре. Тук може да умрем. Забили го. Това беше... Така. Каската. Сигурно. Ея. Добре. Вече сме бродирали като тя ще ми даде това. Не, мангал. Добре. Добре, аз ще спра сега. Нека стане светло, ще се включа пак.
И до тогава. Добре. Стана ден. Всичко е наред. Кога? Нищо. Един интернет ма подпукай сега. Да си препичвам месото. Къде отича? Още един мангал. Така, имаме си две плошанки и нова броня. Protection 2 каска и такос. Мисля, че тя е по-добре, защото така казвам. Не го шупика. Ми падна такос за желязо от зомби. Много яко, Това сигурно не ви се е падало. Сега, освен да тръгнем някъде на пътешествие. Още сега знам как се казва този епизод. Няма да намеря нещо интересно. Не знам защо качвам епизод 10 минути, какъвто и да е епизод по-дълъг, но няма един час да го кача. Не знам какво е. Някакъв расизъм тук. Който знае, ако може да каже, ако някой гледа, моля, кажи, човек. Съм си задължен. Да. Овса. Овсе. Овче. Ядре. И сега вече ми се щупи на тая. Тика, имаме си залегло. Изи. Разбира се, че трябва. Видях въглища на планината. Цигани съм аз. Ето и ще е втори епизод. Да, вече знаете. Този епизод ще го качвам след другия. Ама не знам дали днес ще правя трети епизод. Не знам, ако ми се прави, може да направя. Но най-вероятно не. Да купаеш. Ади бе. Искам да намеря, например, нещо интересно, като пирамида ли, сел ли, нещо такова, да. Обещаващо. Може би. Деклад. Виждам зайци. Пак ще паузирам тук и като намеря нещо, ще стартирам клипа. И да. Така. Току-що свършихме пустинята. Минахме я. Сега сме в някакъв плейс, малък. И вижте какво има. Да, меса. Не,
много вълнуващо, ама реших да ви го покажа. Като тъй. Минуто минах тако с жуготи. Намерих спаунер, ама нямаше спаунер. Само мост и кабелстоун и такива. Малко се ядосах. Плака. Но вече е минало. Ей. Не мисля да живея тук. Тук е скучно. Продължа нататък. Като така. Никога няма се намеря къща. И се видим след малко. Добре. Вече изгубих всякаква надежда да намеря нещо. И мисля до тук да е с епизода. Знам, че той започва някакъв такъв експлорване и скука, ама... намерих си 8 желязо. Гордеете ли с мен? Добре. И до този кладенец ще го спра епизода. Защото... така. Поне намерих някаква структура. Не е точно село, но... пак нещо. Това значи, че съм близо до село. Добре, намирам трета савана. Една мора да погледна дали има нещо. И ще спирам клипа. И... Не. И добре. Това ще за този епизод. Ако ви е харесал, ударете лайк бутона с боксова ръкавица. Шупете го. Мишката. И да. Ако искате още от мене, се абонирайте. Защото съм пич и ви сте над закона. И за това, чао! Довиждане!